Приветствие на радост. Си бил спасен и постигнал вечния живот? Да. Ти трябва да бъдеш спасен и ти си правилната личност, която да чуе тази вест. Наистина, в края на човешкия живот има само два места – вечно осъждане в огните на ада или вечния живот и спасение с Бог в рая. Къде ще завършиш зависи от твоето лично решение. Ако избереш да бъдеш спасен и да имаш вечен живот с Бог, има само един начин. Вярвай в Господ Исус и го приеми като своя Господ и Спасител. Ако днес решиш да вярваш в Господ Исус, тогава спасението е твое. Моля, произнеси тези думи със сърдечна искреност. Господи Исусе, днес вярвам и те приемам като своя Господ и Спасител. Вярвам, че смъртта ти на кръста изкупи всичките ми грехове. Влез в сърцето ми и води живота ми по твоя праведен път. Амин. Ако казваш това с искреност и с сърдечна решителност, тогава днес си получил спасение на вечния живот. И Отецът на небесата те посреща с радост, което означава, че името ти вече е написано в книгата на живота в Царството на небесата.